Това видео ще бъде супер бързо, само за да ви кажа, че ако случайно не знаете, след точно 10 дена, на 24 и 25 ще има OnFest. И по случай OnFest-а, хората от OnFest правят едно раздаване, за което има линк долу в описанието, Glim линк, на който може да спечелите един ултра фен билет, 5 двойни билета, има постери, автографи за организаторите на всички зони, мерчендайз пак, който означава тениски, фризбита, значки, гривни и всякакви такива неща. За това нещо има долу линк в описанието за Glimlink. Както знаете, изпълнявате някои неща от този Glimlink, той ви отключва други неща, изпълнявате тези неща и колкото повече от тези неща изпълните, толкова по-голяма шанс има да спечелите. Безплатни неща. Така, OnFest 24-25 Интерекспо център в София. Следващото нещо, което следващия giveaway, който ще бъде на самото място, на самото събитие. Той ще бъде под формата на една урна, в която вие ще си пъхате имената или нещо друго, не знам точно какво. И от един от всички тия имена, от всички хора, които сте дошли там, ще бъде изтеглено на живо победител за един лаптоп. Acer-ски лаптоп, който, сега ще ви кажа модела. Моделът е Acer Aspire VX15, който е доста добър лаптоп, ако питате мене. Така. В информацията ще има един линк за нашата пактенска Facebook страница с един пост, в който вие може да ни зададете предизвикателства и тия предизвикателства ще бъдат направени на някои от тях, не всички. Ще бъдат направени на OnFest-а по време на нашия дискусионен панел, така че може да участвате като си задавате предизвикателствата в линка, втория линк в описанието. И в случай, че все още не сте изкупили билет, ще има трети линк, който ще бъде за самия сайт на OnFest, където може да си закупите вече билети. И ако случайно вече сте си купили билети или мислите да си купите билети, трябва да си, и сте го направили от сайта, трябва да си принтирате самите билети, за да, нали, да имате доказателство самия билет. Няма проблем дали ще бъде черно-бяло или цветно, след тая просто трябва да принтирате самия билет и да го имате, ако сте си го купили от сайта. И това е линк за раздаване на Glim неща, тениски, джапанки, билети 5 лева, раздаване на лаптоп на самото събитие, билети в сайта, принтиране на билети, 24-25 юни, ударих си микрофона, OnFest, ще бъде много яко.